Здравей! Аз съм Анелия от Ножици и в днешното видео искам да ти разкажа една история, която доста ме потресе през миналата седмица и да си поговорим за една много, много голяма тема, която се разисква от години, поне аз се помня откакто съм дете. Как и кога нещата в България ще ли да се оправят, колко време трябва да чакаме и всъщност дали изобщо трябва да чакаме или от нас зависи какво ще направим днес, за да променим утре. И няма да ти говоря за някакви възвишени неща. Ще ти кажа нещо много просто и много елементарно, което ще промени твоя живот. Не много, ще ти донесе повече приходи, за да се чувстваш по-удовлетворен от себе си и по-щастлив. И съответно, когато ти си по-щастлив и удовлетворен от себе си и от финансите, с които разполагаш, то тогава и всички около теб ще бъдат. Съответно, малко по малко цялото ни общество може да се промени по този начин. В това видео ще разбия един мит, че може да се работи само за заплата и че всъщност можеш да печелиш от интернет. Не ти говоря за милиони, говоря ти за съвсем малко екстра пари. Всъщност малко или много зависи единствено от твоите усилия, но екстра пари, които да печелиш към заплатата си или да превърнеш това в собствен бизнес. Как е възможно, дали е възможно и какви инструменти ти трябват, ще видиш след малко. Преди седмица бях в Сливен, защото баба имаше юбилей, стана на 70 години и се прибрахме, за да отпразнуваме рождения ден. Междувременно имахме клуб задачи с моята братовчетка там и случайно се видяхме с една наша позната, с която всъщност аз не се бях виждала от много време. Решихме да прекараме 2 часа в събота с нея, да пием по едно кафе и да се видим. И между разговорите за живота и на кой какво му се случва, тя спомена за нейното гадже и каква е ситуацията му в момента. Споменавам отново, те живеят в Сливен и са на около 30 години и двамата. Оказва се, че момчето е завършило университет, владее фотошоп, говори свободно английски и в момента учи програмиране и в Сливен не може да си намери работа от 5 месеца. В моя малък роден град има няколко фирми, които предлагат работа. Едните правят някакви кабели, другите не съм сигурна какво правят и останалите са някакви малки бизнесчета. Като цяло, знаете вероятно каква е ситуацията в повечето малки градове в България, но честно казано аз не знаех колко всъщност е тежка тази ситуация. Отново напомням, тук става въпрос за интелигентно момче, което си търси работа. Когато чух тази история и средната заплата, която му предлагат, която е между 500 и 700 лева, аз си казах, чакай малко, той защо изобщо ще си търси работа, при положение, че живее в Сливен, стандарта на живота е нисък. Вероятно няма да плаща и наем на апартаменти и разни такива по-високи разходи, като в София. Той спокойно може да прави примерно банери, рекламни банери в Fiverr и да си докарва повече пари от средната заплата на месец. И аз очаквах тя да беше чувала за Fiverr или за Upwork или за тези сайтове изобщо, където можеш да продаваш услугите си срещу пари. Не беше. И тогава ми стана ясно, че всъщност изключително много хора, особено навътре в страната, те просто не са чували, че могат да продават това, което така или иначе в момента продават, за да печелят онлайн. Затова реших да заснема едно специално видео и да напиша блог публикация на темата с как да продаваме услугите си онлайн на целия свят, за да може, ако в момента ти искаш да смениш работата си, искаш да напуснеш работа или това, което аз бих препоръчала е да си останеш на работа и в свободното си време да стартираш този бизнес, да знаеш какви са възможностите да си направиш профил и да започнеш. Какво можеш да продаваш онлайн от България, независимо дали живееш на село, в София или в някой по-малък град, за да печелиш от хора по цял свят, които да потребяват услугата ти? На практика в интернет можеш да продаваш всичко. Можеш да бъдеш изключително креативен с услугите, които предлагаш или с продуктите, които предлагаш. В някои случаи не е нужно да си правиш сайт и всъщност точно такива са случаите, за които ще прочетеш в блога. Защото това е най-лесният подход за старт.
Всъщност, представата за онлайн бизнес включва твърде много неща и е твърде обширна, именно заради това тя стопира много хора да започнат. А старта не е чак толкова труден. За старт се изисква да попълниш малко информация в един профил в интернет, както да кажем си попълнил информацията си във Facebook и да оптимизираш докато започнеш да получаваш клиенти. След това да си свършиш задачите. Та, какво можеш да продаваш? В интернет можеш да продаваш услуги, например. Единият сайт, за който съм споменала в блога, ще ти позволи да продаваш малки услуги за малки пари. В случая по 5 долара. Такива услуги, това са услуги, които трябва по правило да ти отнемат не повече от 10-20 минути за изработката на всяка, за да ти излезе накрая математиката, за да може да си работил 10 минути и срещу тези 10 минути да си получил 5 долара от някой. Или съответно, ако си продал повече услуги, да спечелиш повече. В другия случай, когато имаш повече и по-специфични умения, които можеш да продадеш по-скъпо, влизаш в друга мрежа, където отново си правиш профил. Можеш да бъдеш консултант, можеш да бъдеш дизайнер, можеш да пишеш статии, можеш да правиш какво ли не. Просто идеята на тези неща, за които ти говоря, е да хванеш едно твое умение и да започнеш да го развиваш. Да го развиеш до съвършенство и то да ти носи все повече и повече. Искам да кажа, че за старт не ти трябва много. За да стартираш в Fiverr и да продаваш услуги по 5 долара, наистина не ти трябва много. Трябва ти да овладееш, да кажем, една функция в Photoshop, с която да работиш абсолютно всеки ден и това да не ти изисква никакви усилия, за да печелиш реални пари от цял свят. И всъщност никой да не ти се подиграва с нереално ниска заплата, с която не можеш да се издържаш. В този случай доходите ти ще зависят само от теб, ти ще контролираш представянето си, продукта си, ти ще контролираш колко пари печелиш на месец и съответно ще започнеш да живееш един много по-щастлив живот, в който ти сам си удовлетворен от себе си и не чакаш на това някой да благоволи да ти вдигне заплатата или да направи работната ти среда по-приятна. Всъщност мястото, от което снимам аз днес, е вкъщи, където работя, живея, тук се събираме с приятели, от тук се движим агенцията с Деси, въобще от този хол се случва всичко. Така че абсолютно всичко е достъпно и възможно и до теб, независимо какъв е старта ти сега и независимо къде искаш да стигнеш. Може да искаш малко от живота, може да искаш много. За всяко от тях трябва да положиш различни усилия. И само и единствено от теб зависи колко ще получиш на края на деня. Това беше за услугите и малко отклонение. Ако случайно можеш да правиш хендмейд неща, независимо какви, то тогава можеш да си направиш профил в Etsy и да започнеш да продаваш твоите неща там. Защото знам, че не всеки владее някакви специфични услуги, които може да продаде, но тук има нещо много важно. Можеш сега да не ги владееш, но можеш да се научиш на тях. Аз имам приятел, който има Fiverr бизнес и бизнеса му се състои в това да прави корици за електронни книги. Той не е Photoshop мастър, той владее само това умение и вероятно още няколко други вече, защото той го прави много отдавна. Но неговия бизнес е изключително успешен в Fiverr и той е много търсен и наеман от клиентите си. И клиентите му се връщат отново при него. Имам друг приятел, който има бизнес в Upwork, където продава по-скъпи услуги. Така че аз ви казвам тези неща на база на това, което съм видяла, че работи. А освен всичко друго в Etsy, много българи имат много успешни магазини, където продават продукция, произведена в България на хора от цял свят. В блога ще прочетете повече за всички тези възможности. Там съм дала линкове към сайтовете, както накрая на статията ще намерите и линк към един сайт, който съдържа обучения, за да може, ако искате да развиете някое умение, да си вземете курс от там и да го направите. И отново ви казвам, всичко е възможно и единствените ограничения са в ума на всеки един от нас. Няма ограничения.
Всичко е достъпно до мен, до теб и до всички останали хора по света и само от действията ни зависи докъде ще стигнем утре. Кликни на линка по-долу, за да отидеш да прочетеш блогпоста. Не забравяй да си свалиш безплатната електронна книга от блога. А от мен до скоро!